Наскоро Институтът за пазарна икономика публикува своя анализ за неравенствата у нас. Доколко силно е икономическото неравенство и какво води след себе си то в България? Новия анализ на института се фокусира всъщност върху неравенството във възможностите, а не толкова неравенството в доходите, които на практика показват резултата от стопанската дейност и участието в стопанския живот. А с други думи, темата за неравенството в доходите и богатството наистина е много, много експлоатирана, не само в България, докато търсенето на причините, които по някакъв начин обясняват това неравенство, е доста по-малко изследван феномен. В нашето изследване се опитвахме да покажем и да заострим вниманието именно върху тези фактори, които до голяма степен предопределят и в по-дългосрочен план на неравенството на доходите. Става въпрос за социалните условия на живот, за материалните лишения, особено при децата, за достъпа до образование, достъпа до здравеопазване. Тоест всички тези проявления на бедността и социалното изключване, които в динамичен план всъщност обясняват защо едно дете, ако е живяло при определени условия или не е получило добро образование, след 20 или 30 години всъщност ще бъде в най-долната доходна група и тогава ще търсим начин да подкрепяме неговите доходи или пък да се чудим защо това лице изкарва многократно по-ниска заплата, например, от други хора, които са имали много по-добър достъп до образование. Какви ще бъдат икономическите перспективи през 2022 година според вас? Ще има ли подобрение или ще бъдем изправени пред нови икономически кризи? Мисля, че трябва да спрем да говорим и да използваме понятието криза за това, което се случва дори през 2021 година. Кризата беше 2020 година. Това попада в концепцията за криза. Внезапен шок, неизвестна болест, тотално блокиране, спиране на икономическия живот, спиране на пътуванията, пълна неизвестност пред икономическите политики, нужда от нови мерки за компенсиране и запазване на работните места и така нататък да не изброяваме. Тогава имахме и огромен и невиждан от Втората световна война срив на индустриалното производство и на търговията, например в Европа. А сега сме в процес на възстановяване, даже по оценки и на Международния валутен фонд и на Европейската комисия, всъщност имаме даже приключило възстановяване, т.е. може да се каже най-общо, че ние наваксахме това, което загубихме първите месеци от пандемията и този шок, за който стана дума. От тук насетне голямото предизвикателство е всъщност как да се върнем на пътя на растежа. За България това е още по-важно. Ние сме най-бедната страна в Европейския съюз, казано така, колкото и клиширано да звучи. При нас не просто трябва да има някакъв икономически растеж, а той трябва да бъде много по-бърз, отколкото в другите страни, за да можем да догонваме и да не сме на нива на половина от средното икономическо равнище в по-богатите западноевропейски страни. Такъв растеж изглежда има вече в българската икономика, ще има и изглежда до година, а виждаме, че безработицата е на много ниски нива. Всъщност разкриха се проблемите, които доминираха и преди 2020 година. И квалифицирани, и неквалифицирани кадри не достигат, бизнеса търси хора, нужни са все повече ресурси за обучение на служители, за търсене на служители, за задържането им. А от друга страна, независимо от това, трябва да се правят нови инвестиции, които да повишават производителността, тъй като все по-скъпия труд на практика премахва конкурентното предимство на евтината работна ръка, както всъщност трябва и да бъде, т.е. трябва малко хора да произвеждат много стойност. И на трето място, това, което видяхме последните години и половина, е едно много бързо възстановяване на индустрията и на износа, но като че ли инвестициите стагнираха, публичните инвестиции също стагнираха, което до някъде го обясняваме с политическия цикъл, няколко избора, това нали, забави и спря доста инвестиционни проекти и финансирани от бюджета. 2022 може да бъде година на доста бърз така рестарт на инвестициите, което ще допълни още един фактор за по-благоприятно развитие, освен подобряващата се глобална конюнктура и експортно ориентираната икономика. Представлява ли опасност растящата инфлация? Значи, инфлационният процес почти няма корени в фактори на икономиката или политически решения, взети в България. Ако трябва да обобщим светата троица на обясненията, трите обяснения са все извън България. Едното, разбира се, за което много често се говори, всъщност това е невъзможността на съществуващия капацитет производство да навакса и да успее да задоволи това търсене, което безспорно избива в по-високи цени. Тоест не стига до ресурси, когато производството не може да навакса
вакси и да догони търсенето. Очевидно, пазара се балансира, като се дигат цените. Едновременно с това имаме в Европа спецификата на така наречения енергиен преход към нисковъглеродна икономика. Това не е нещо ново, но в предишни години тези ограничения, например пред въглищните централи и други, разбира се, за които няма време да влизаме в детайли, бяха маскирани заради това, че Европа беше в криза. Първо глобалната световна, после дълговата криза, фалита на Гърция и така нататък. И всъщност нямаше толкова жизнена индустрия, която да потребява. Но сега това не е така и съответно цените на енергоресурсите експлодираха. И на трето място, разбира се, вече повече от 10 години и Федералния резерв и Европейската централна банка, на практика всички големи централни банки гасят, както се казва, пожарите с новонапечатани пари. Аз знаем много добре, че ако непрекъснато се увеличава количеството пари, в крайна сметка срещу него, ако не стои достатъчно увеличение на предлаганите стоки и услуги, това ще избие в по-високи цени. Така че всичко това се случва, това е огромен шок за спестителите, защото на практика това изяжда тяхното богатство. В момента нямаме ситуация на стагфлация, т.е. да имаме нефункционираща икономика с висока безработица и неработещи предприятия и растящи цени. Напротив, имаме ситуация, в която производството е на рекордни стойности, глобалната търговия е на рекордни нива. Това важи, разбира се, и за България. Почти всеки месец износа на България чупи рекорди като стойност. Така че в момента имаме процес, в който едновременно расте производството, расте икономическата активност, но растат и цените, което пък позволява и на бизнесите да дигнат своите цени и съответно да плащат и по-високи заплати на работещите. Ние всъщност виждаме, че и тази година се очертава един двуцифрен среден ръст на заплатите. Една такава надпревара, ръст на цените, но и ръст на доходите. Ръста на доходите е по-висок от инфлацията към ноември месец, но разбира се, това може да се промени следващите месеци и това вече ще представлява доста по-сериозен проблем, защото означава реално обедняване на домакинството. Как оценявате избора на Народното събрание в края на 2021 година с мораториум да фиксира цените на тока и парното, а правителството и Комисията за защита на потребителите да спрат повишаването на цените, оферирано от два от мобилните оператора? Значи, това са два коренно различни случая. Комисията за защита на потребителите всъщност аргументира съвсем прецизно своето решение, като посочва, че решението на операторите не отговаря на общите условия. Тоест, те имат основания да направят едно повишение, но не по този начин и не с тази формула, но това е по-скоро прилагане на закона и съответно на договорите. А съвсем друг е случая с мораториум от Народното събрание. Това е доста абсурдна техника, но простото обяснение е, че новото правителство и новата коалиция явно се нуждае от време. И колкото и да беше известна тази ситуация с цените на тока и природния газ, респективно, разбира се, и по веригата и централното отопление в част от големите градове. Изглежда, те не са намерили консенсус преди изборите или около изборите, така че да имат готови решения и всъщност това е рефлекс. Като нямаш готово решение, просто си купуваш време с такова действие. Не е добро решение, защото то подбива и обезценява независимостта на регулаторния орган, на комисията, която би трябвало да е именно независим и експертен орган, мултипартиен, т.е. там има представители на различни политически формации с различни виждания, но това е точно търсене на някакъв експертен консенсус, а не политическо решение. Това е по-големия проблем в дългосрочен план, че в крайна сметка от тук насетне каквото и да прави една такава комисия, нали винаги ще съществува хипотезата, ами ако не се хареса решението, дали пък няма пак да им сложат мораториум и да го отменят. Това е по-скоро проблема. Една от важните икономически теми в началото на 2022 година е приемането на бюджета на страната. Очаквате ли политическо напрежение там и може ли евентуално то да се отрази пък на икономическата и финансовата ситуация в страната? Това е същината на дискусиите по бюджета. Там трябва да има политическо напрежение, трябва да има сблъсък на идеи и на различни виждания, защото в крайна сметка именно през основните параметри и на разходите, определенето на разходни приоритети, модел, наречем на определене на заплащане на държавните служители, на други в публичния сектор, финансиране на болници, на университети, на училища и така нататък, и от другата страна данъци, осигуровки. Това именно е същината на експертния и
политическия спор, кое е най-добро за икономическия растеж и за качеството на живот в една страна и дългосрочното развитие. Така че даже мисля, че е хубаво, ако има такъв сблъсък. Даже може би ние сме позабравили така истински дълбоки икономически дебати по такива важни теми в последните няколко години. Това ще се случи. Аз даже съдя и по начина, по който бяха отразени и тези преговори, да ги наречем, или разговори по много така икономически и финансови теми, когато се формираше правителството, интересът показва, че всъщност наистина има така глад за свежи идеи и за наистина дискусии и дебати по различни алтернативи. А иначе хубавото е, че не сме в някаква кризисна ситуация. Ние и 90-те години сме имали години, които са започвали без бюджет, но тогава страната беше практически фалирана. Тотално изключена от международните пазари, блокирала неконкурентоспособна икономика, изключително ниски доходи, хиперинфлация, която изяждаше доходите, особено на хората с фиксирани доходи, като държавни служители, учители, пенсионери и така нататък. Сега не сме в такава ситуация. Сега това правителство има лукса да си позволи да отложи приемане на бюджета с 1-2 месеца и всъщност нищо особено драматично да не се случи в икономиката на страната.